Със спектакъла си "Майката по горки" Стоян Камбарев разби клишетата за реалистичен театър. Пространството на сцената, в което актьорите потъваха, разкри нови възможности за въздействие. Катастрофичността на случващото се по особен начин стана знак на изтичащия 20 век в последния спектакъл на Камбарев "Три сестри" по Чехов. Сега, нека да дойдат всички, които участват в следващата промяна. Да дойдат на сцената. Не забравяйте говоренето една степен по-високо и по-активно. Върху цялата дължина на музиката разположете своето движение. Що музиката е свършила, никой да няма на сцена. Айде, готови! Ти не си ли в Италия? В Италия съм. А какво правиш тук? Спомням си. Какво си спомняш? Ами, сигурно за нещата, които не са се случвали тук, защото за мен те са не по-малко реални от нещата, които са се случвали. Пък и мисля, че само тук в старата зала на разгромение от много дълго време Русенски театър човек може да срещне приятелите, колегите, които е обичал, които е уважавал, които се е учил. Мисля, че тук някъде неизбежно наоколо са и Диди Димчев, и Слави Шкаров, и Климбо, и Бачо Коста Димов. Но в момента да им е хубаво и да им е топло, мисля, че им е хубаво, защото те бяха хора, за които имаше свети неща. Надявам се и, че им е топло, тъй като бяха едновременно с това и стари грешници. Спомням си, че веднъж тук на едно мое представление влетя един гълъб от покрива. Мисля, че никога не съм имал толкова чувствителен зрител. Явно животните усещат нещо, което хората не могат. Просто летеше над хората, спираше, заслушваше се. Беше като духа Божий направо. Там някъде видях едни пера, мисля, че го е взяла някоя котка. Говоря за гълъба, а не за духа Божий. Дали мога да погледам? Погледай. Защо го каза? Защо се усмихна? Какво искаш да видиш? Добре, ще ни обясниш по-късно. Нека първо да кажем на зрителите с кого говорим. Стоян Камбарев. Роден на 9 октомври 1953 в Пловдив. Завършил ВИТИЗ с Кръстьо Сарафов, специалност режисура за драматичен театър през 1983 в класа на професор Димитрина Гюрова. Специализирал в Краков и Катовице, Полша през 1986. 1991-92 специализации в Римската академия за театрално изкуство Силвия Дамико и в Римския университет Ла Сапиенца, Италия. Стоян Камбарев. Щатен режисьор в Русенския драматичен театър от 1983 до 90 година. След това в София. 4 сезона в Малък градски театър зад канала и 3 в сатиричния театър. После си тръгна. Отида в друго измерение. Остави ни за спомен 24 заглавия в театралните афиши. Половината от тях реализирани на русенска сцена. Хайде сега да продължим. Преди малко излязох навън, вали много хубав сняг. Театърът отвън изглежда много странно и чух как един човек каза на друг: какво става, ще го продават ли театър? През 80-та година изгоря университетския театър. Изгоря случайно, но никак не случайно. Той се изгоря, защото беше свършил. Беше приключил.
Според мен е съвсем закономерно, че тази сграда стои в това положение 15 години вече. И тя стана убежище на всякакви момчета, които търсят подслон тук. Това беше конкретният повод театъра на няколко пъти да изгори. Това са така конкретните обяснения. Но когато града с главно Г има истинска потребност от това в тези стени, където още там стоят номерата на чигите, виждаш ли ги на стените? Само да остава и числата да тръгнат да се разместват нагоре-надолу. Аз съм сигурен, че той ще бъде в състояние и да жертва нещо, и да намери и парите, и да създаде обстановка и ситуация, да намери и хората, които ще правят тук на ново нещо. Сега, може ли камерата да хване тук един обект? Ето този. Ето отломък. Това е един орнамент от вътрешната архитектура на Стария Русенски театър, паднал при реконструкцията, да, който в момента е затъкнат в тази дупка в пода, за да не стъпи някой в дупката и да не се претрепе. Не знам дали съм ясен, но това е нещо, което мога да кажа по въпроса. Сега, разбира се, това не е само нещо, което може да се каже за Русия или за България. Случи ми се да бъда една година в Италия, преди това съм бил в Гърция. Никога не съм усещал такъв чудовищен дисонанс между това, което тези страни са дали на света, на европейската култура. Това са все пак двете люлки на европейската цивилизация. В момента те са просто нещо, на което един български актьор, режисьор, художник, музикант може да гледа с умиление и с пълно недоумение. Как може тези народи, които живеят по такъв начин в момента, които имат такъв духовен багаж в момента, които създават такова изкуство, как може те да са създали цялото това нещо, от което всички ние сме се учили? Всичко, което те са създали, се използва точно за това. Ето за това. Така че, с наближаването на края на века, въпроса за употребата на нещата, които някога някой е създал, какво право имаме ние да се смятаме за негови наследници и какво по дяволите ние правим по въпроса, е така много съществено. Нищо повече няма да питам. Само отговори. Как ти, фронтовакът, може да се прикриваш от каквото и да е с тези, които лежат в братските могили от Москва до Германия? Да се прикриваш с тяхната светла памет? Как можа? Мръсник си ти, старшина. Не го казвам от свое име. Ти си прав. Аз току-що напуснах училището. Още не съм помирисал барут, не мога да ти бъда съдник. Говоря ти от името на баща си. Той лежи при Минск. Между впрочем, също в братската. Казвам го от името на жена ти. Може би най-идиотското, което си мисля в момента, че е в професията на режисьора, това е колко лесно нещата се изплъзват. Колко ефемерни са те, колкото и стабилно да са поставени и направени от режисьора и от артистите. Винаги ли си на ти с публиката? Не, разбира се. И сигурно са много малко щастливите режисьори, които са винаги на ти. Пък и не съм съвсем сигурен дали това е точно щастие. Важното е да се знае защо понякога публиката не харесва представлението и защо в друг случай го харесва, според мен. Това не винаги означава, че представлението е направено добро или представлението е направено лошо. Просто то е съвпаднало с нейния вкус. Свири! Свири! Свири, бе! Свири! Свири, бе! Погледа! Музика! Свири, бе!
Според мен всичките ни биди идват от там, че ние се опитваме да отгаднем вкуса на публиката. Даже и общественото мнение за оценката на изкуството е, че народът трябва да решава кое е добро и кое не. В крайна сметка това е верно, но това в никакъв случай не трябва да се намесва в технологията на правенето на нещата. Изкуството не се прави за публиката. Изкуството се прави за хората, които го правят. Тогава, когато те го правят добре, има някаква надежда то да се хареса на публиката. Всичко останало просто го поставя в изкуството в подчинена роля, в доста унизителна роля, да обслужва някакъв вкус. Това трябва да става в крайна сметка. С тази мисъл ние не трябва да играем, с тази мисъл ние не трябва да репетираме, дали ще се харесаме или не. Това, освен унизително, е и непрофесионално. Вероятно трябва много голяма смелост, самообладание и огромен професионализъм да не се интересуваш от това, което правиш, как ще бъде възприето. Това не е непременно безотговорност. Вашата работа, на какъв е смисъл на вашата работа, ако тя не се види именно от тази публика? В крайна сметка тя винаги ще се види, но в крайна сметка. А тогава, когато ние репетираме, когато създаваме свой спектакъл, респективно филм, музикално произведение, е смешно да се мисли дали това, което в момента правя, ще се хареса на хората. Смешно е. И неверно. И в крайна сметка никой сериозен творец не мисли така. Просто трябва да бъдеш в, как да кажа, в хармония с работата, която вършиш. Нищо повече. Само ако това е така, то ще има някаква стойност и за другите. В този смисъл, публиката в нашата работа е някакъв оценъчен момент, но за който оценъчен момент ние в никакъв случай не трябва да мислим, когато вършим своята работа. Тогава критиката ли е оценъчния момент? Критиката е също публика. Оценъчният момент е само хармонията, трудно постижимата хармония между нас и нашата работа. Мисля, че това се отнася за всяка една професия. И ние трябва да търсим именно да постигнем тази хармония. Всичко останало е игра на сляпо. Всичко останало е социология. Кой свири, бе? Тук е въпросът за тялото и за душата. Ние се намираме в тялото на театъра, в тялото на един от символите на този град, пак с главна Г, което тяло е изкорубено, изтъргано, то е кюртирано. Докато не се намерят хора, които да оплодят това тяло, нищо не може да се получи. Никой не трябва да си прави според мен абсолютно никакви илюзии. Очевидно този момент още не е дошъл. А в този вакуум между точката А и точката Б, тялото, изкорубеното, кюртирано тяло може да бъде убежище само на, как да кажа, на хора, на акции, които да превръщат драмата във фарс.